Тук в момента един от съдиите казва на публиката да спре, защото не могат да чуят от тях какво дават равна среща. Мисля, че сега е кантара, да. Трябва разликата в килограмите да е повече от 3 кг. Тоест единият състезател трябва да бъде с повече от 3 кг по-тежък от другия, за да по-лекия, за да спечели срещата. Ако няма разлика от 3 кг, разликата е по-малка, а тя мисля, че беше някъде около килограм, играят продължение още 2 минути, в което вече трябва да се излъчи победител. Теглото, както във всички спортове, където има единоборства, е един от определящите фактори. Да, не най-важните, но наистина е от определящи фактори. По-голямо значение има теглото в тежката категория, когато, да кажем, както е при юноша и младша и старша, също над 75 кг. Например, един състезател може да е 80, а другия състезател може да е 120 кг. Те играят в една категория. Тогава ще има разлика просто в силата на ударите. Да, и ако той, който е по-тежък, ако не го победи в първите 2 минути, Некантара ще загуби. Тук виждаме последното вече продължение. Да, тук трябва да се реши вече срещата, кой ще бъде победител. И в заключение да кажем, Ямбол се нареди с 3 титли на второ място, непосредствено след Пловдив в това републиканско първенство. Вашето мнение изобщо? Ами, за мен състезателите се представиха много добре. Това е един много голям успех за целия клуб. Просто дори успеха е по-добър от успеха от миналата година. Това значи, че в клуба се работи наистина добре и наистина се работи с хубави състезатели. Просто е удоволствие да се работи с тях. Много добре възприемат и най-вече се стараят по време на тренировки. Подготовката им беше много тежка. Месец и половина беше подготовката за състезанието. Някога се правили, през ден правиха по 2 тренировки, всеки ден се тренира, някога правиха по 2 тренировки на ден. Тук вече Пловдивчанин има доста... Да, виждате, той вече физически едва да стои на краката си. Казах ви, Тото е много здрав физически състезател. Виждаме още едно доказателство. По-съхранение. Това е това падане, което демонстрира неговия състезател, може да му носи само отрицателен резултат. Това значи, че той е изморен и не е боеспособен. Ето решението на съдиите, единодушно. Да. Тото Петров е следващия шампион за Ямболския клуб, третия шампион за Ямбол. Напълно заслужена победа за нашия състезател. До мен, уважаеми зрители, семпай Георги Георгиев. Неговите състезатели от неговия клуб направиха Ямбол, наредиха Ямбол по-точно сред един от най-силните центрове в страната. Сега се обръщам към господин Георгиев с въпроса, мнението му за равнището на републиканското първенство. Турнирът беше много тежък и много силен. При това, че участваха над 18 града и 160 състезатели, мога да ви кажа наистина, че турнирът беше много силен и много тежък за всички участници в състезанието. Моето мнение за нашия клуб е, че те се представиха много добре. По-добре дори от представянето им миналата година на републиканския турнир в Русе. Като се има да предвид, че повечето състезатели участват в такъв голям турнир за първи път.
Това са всички момичета. Им е първо състезание и на някои от момчетата. Конкуренцията беше много жестока и вашите момчета успяха да... Конкуренцията наистина беше много голяма и още повече, че като домакини те се стремяха и напрежението им беше много по-голямо, защото като домакин трябва да се наложиш и трябва да се представиш добре. Стремяха се към максималната изява и това ги постова, може би, до някъде, но пък видяхме, че расте много перспективна смяна в Ямболския клуб. Да, така е наистина. Но сега, за жалост, на есен някои от тях ще трябва да влязат в казармата, а други от момичетата ще завършват и ще почнат да учат и напускат града ни. Естествено, те ще тренират в други клубове в страната, но ще представят тях. Ще представят тях, но господин Георгиев, да ви питаме и сега няколко думи за традициите на Киокушинкай и карате в Ямбол. Карате Киокушин в града е създаден на 1987 година от сенпай Стоян Камбуров. В началото нещата бяха много тежки, много трудни. Сега също е така, не е по-различно. След заминаването неговото, клуба го поех аз. Това стана 1990 година. От тогава клуба и преди това, разбира се, участва във всички мероприятия на федерацията и във всички летни лагери, които се провеждат през лятото с Шихан Хауърд Колинс. Той е живата легенда на европейското карате Киокушин. Седми дан. Под негово ръководство се провеждат летните лагери. Друго, което мога да ви кажа, е, че през клуба до това време, както знаете, направихме 10 години, тая година правим 10 години от създаването на клуба. До сега са минали над 2000, може би над 2000 посетители, да. Но тъй като е много тежък, много труден, повечето идват с голямо желание, но и ги не издържат психически и ги, както ние го казваме, убива ги еднообразието. И сега тук е момента да попитаме какво дава Киокушина на практикуващите го? Киокушин, по принцип, всеки един стил от карате е хубав, но точно Киокушин и карате им дава много психическа устойчивост, дава им много самоувереност и не на последно място физическите упражнения, които се правят там. Друго, много гъвкавост развива в общи линии. Предполагаме самочувствие. Да, самочувствие до някъде. Зависи кой за какво идва в крайна сметка в клуба, в дожото, да се занимава с този спорт. Има някои, които идват за да го практикуват, повечето са така, особено децата, идват за да се научат. Начало, като ги запитате за какво идвате да тренирате карате, те идват да го тренират, за да се научат да се бият и да се пазят на училище от по-големите им там връстници, но в последствие вече осъзнават, че каратето не е само бой, то е бой най-вече със себе си, със самия себе си. Това е едно усъвършенстване на духа. Да, разбира се. И да завършим само къде могат хората от Ямбол да ви потърсят, за да практикуват карате. Тренировките в момента на клуба се провеждат в физкултурния салон на ТКВП. Понеделник, сряда и петък от 19 часа до 21. През летния сезон сме на стадиона. Някакво ограничение в възрастовите групи? Възрастовите групи, ограничение, децата трябва да бъдат над 10 години, над 10 годишна възраст. И сега, уважаеми зрители, започваме за прединфиналите в възрастовата група на юноши и младша възраст. В момента на катамично наблюдавате Галин Панайотов от състава на Тим Варна.
който играе срещу Стилян Петров от Стара Загора. Тук виждаме при тези състезатели, че са подготвени добре технически. Все още обаче са с кръста физика. Моля състезателите и придружаващите ги лица да напуснат местата около съдийската маса и пред катамитата. Моля ви, дръпнете се отстрани на двете катамити в края на залите. Моля отново да се отдръпнат отстрани. Много моля състезателите и придружаващите лица да се отдръпнат в страни от катамито. Тази лека категория състезателите и придружаващите ги лица да се отдръпнат от страни на включиха катамито. доста спортисти, които направиха интересни състезания в леката категория. Мисля, че съвсем заслужено двамата и Галин Панайотов от Тим Варна и Стилян Петров от Стара Загора достигнаха до финалите. Това е впечатление много масовото участие на старозагорци в това състезание. Те участваха с повече от 30 души във всички възрастови групи и при жените. И при това много добре подготвени. Тук виждаме вече физическите сили на привършване. Край на времето, турбичката бе свалена от съдийската маса, едновременно с нея се удра и гонга. Тук съдиите дават равен матч. Все пак да видим, не можа да видя другите. Състезателят от Стара Загора е по-ниският. В момента виждате на вашите екрани, че тренерът на му помага да проведе в ред екипировката си. Тежък матч за двамата. Тук Старозагорец обаче е доста по-съхранен физически. Варнангият е, който ви казах, е по-високият. Се опитва да обръща нещата, но получи няколко силни и чисти удара, които се наклонят и везните на победата в полза на Старозагореца. Ето виждате, повече работи с ръцете, по-чисто. Тук варненският каратист, варненският каратека прави опит за нещо, някакъв прием от свободната борба. Няма право на това. Съвсем към края на силите са и двамата състезатели. Видим какво ще решат съдиите. Към края и вече и продължението, което бе дадено в тази среща. Ето край на времето. Сега да видим съдийското решение. Победа за Старозагорец с Стилян Петров, който носи първата титла за този клуб. Успя съвсем заслужено това момче да спечели. Следва срещата в категория до 55 кг между Тони Маджаров от Ловеч. Той ще играе срещу Добролюб Исаев от отбора на Тим Варна. В момента на вашите екрани виждате Тони Маджаров от Ловеч.
Добролюб Исаев е по-високият състезател. Едно момче, което остави много добри впечатления с изявите си. С много силно влизане на това. После с това си попадение той късметина се струва противника си и предреши матча. Активен е Исаев. Тони Маджаров до сега се бори много мъжки. Имаше 3 изпитания до финала. Сегнат, концентриран биткаджия, който не се предава лесно. Но тук ще видите, че варненският състезател ще умее да го сигурно. Може да има Маджаров да вече изследен и физически и психически за тази среща. Но добро представяне да регистрират състезателите на Ловец. Виждаме колко е активен Варненгията, по-високият, както ви казахме в тези екрани, просто засипва състезателят на Ловец с удари. Маджаров не може да е конкурентно способен. Много удари вкарва Исаев. Комбинира ги с удари с крака и с ръце. Ето виждаме, състезателите Ловец просто се е предал в момента. Прави опити да се защитава много, не прави опити и да напада. Нека се подготвят финалистите за категория до 60 кг мъж възраст. Ето го и краят на срещата. Единодушна победа за Добролюб Исаев от отбора на Тим Варна. Заслужена победа на Варненгията. Следващата среща, която ще наблюдаваме финала вече. Преди началото сме на финала в категория до 65 кг. Срещат се двама пловдивчани, двама състезатели на Тракия, Степан Асадур и Валери Димитров, и двамата състезатели на Тракия Пловдив. Един чист пловдивски финал. След завършване на финалите на юноши младши възраст ще наградим победителите. Ето защо всички състезатели трябва да бъдат... Започна този двубой. Не се щадяха обаче съотборниците от Тракия. В никакъв случай не се щадяха. Степан Асадур носи от самото начало. Виждате го по-активен. Това е с гръб сега. По-комбинативен е. Състезанието в Ямбол като цяло предизвика много голям интерес. Основателен, мисля, че близо 1000 зрители, мисля, че и повече дори от 1000 зрители, които заеха местата си в зала Диана. Имаше какво да видят. 7 часа страхотни битки на съперниците. Безкомпромисни битки. Тук наистина истински трябва да се преклоним пред тези момчета и момичета, които не се щадяха. Както казвам, това са много сериозни бойци. Защото Киокушина е страшно твърд стил, който изисква невероятна и физическа, и техническа, и най-вече психологическа подготовка. Следващата
Единодушна победа? Не. И Тодор Христов. Трима съдии дават победата за Степан Асадур. Той е състезателят дясно на вашите екрани. Победа за Степан Асадур от Тракия Пловдив. А следващата среща е в категория, следващият финал е в категория до 70 кг. Павел Петков от Ловеч играе срещу Тодор Христов от Димитровград. В тази категория вече ударите стават доста тежки. Съответно с нарастването на състезателното тегло на ръцете. Павел Петков е по-мощният състезател. Дясно на вашите екрани. По-силен се просто и се умява да взема надмощие в размяната на удари. По-разнообразно. Виждате колко удари вкарва състезателят на Ловеч. Съдиите преди края на срещата прецениха, че съперникът на Павел Петков не може да бъде конкурентно способен и даваха победата за него. Просто състезателят от Димитровград се полага психически, а сега на съпернито излизат Бисер Бориславов от Разград. Той е в дясно на вашите екрани. Ще играе срещу Юлиан Естимов от клуб Парадайс Варна. Варнендият е по-висок. Бориславов, виждате го сега в атака. Той е с гръб към вашите екрани. На вашите екрани. Много събран състезател е каратеката на Разград. Постоянно атакува, постоянно връхлита и много комбинативен с удари с ръце и с крака. Нека проследим как ще се развие двубоят. Мисля, че наблюдаваме в момента една много интересна, много оспорвана битка. Поумориха се и двамата, наложиха отначало много бързо темпо. Но върви напред постоянно състезателят на Разград. Сега в момента получи удар в сладените, който го направи за момент небоеспособен.
Край на редовното време. Сега да видим какво ще се решат съдиите. Равна среща. Те дават равна среща. Следва продължение. Варналият изглежда по-свеж като че ли физически, но доста удари влязаха. Понесе доста удари, всички удари. Добре го контролира Бориславов. Продължава да е много твърд състезателят на Разград в блъщата. Ако виждате се във удара. Тръгна да решава мача и предполагам, че ще успее. Може би чувате как му подсказва неговия треньор. Изморите се момчетата. Изморите се, но още имат сили да следват. Ето тук точно се справя удари. Бориславов мисля, че ще убеди съдиите да дадат победата за него. Край на продължението, да видим какво ще е съдийското решение. Единодушна победа за Бисер Бориславов от Разград. Победител в категория до 70 кг юноши младша възраст Павел Петков